Здравейте, уважаема публика на YouTube. Това е моят папагал, Папи. Той е женски. Тя е женска. Също клетката му е женска, защото има сърце. Целно много мъжки са в такива клетки, но аз предпоръчвам да се чувства като себе си. Ако питате как може да разберете дали е женски или мъжки, до тези дупчици на носа, как скаха. Да, май е нос, да папагарите. Ако е синьо, е мъж. Ако е леко... Ако е леко... Ако е розов, е женски, а моят е розов. Също е много шарен. Мислехме да вземем канарчо, но се отказахме. Също Папи е акробат, защото как да го кажа, навсякъде се е люля, обаче сега го е страх защото снимам от таблети, той е малко по-големичък и го прихваща страх от него. Също, какво да кажа още за Папи? Много е сладък. Няма и още и годинка. Не съм брояла на колко месеца, но... така. Ужу. Чакайте. Уйте. Сега не знам дали ще го направи, но той понякога ми гризе пръста. Но не боли хич, защото няма и годинка дори. Така, да ви кажа... Ето, чухте ли го как се връкна? Сладурчо. Той е сладур, къде е? И с това свършва клипът.